За живота на ренесансовия гений Микеланджело разказва един от най-големите писатели на 20 век, лауреатът на Нобеловата награда Ромен Ролан. Повече за изданието ще ни каже сега литературния критик и издател Пламен Тотев. Добро утро! Да започнем с това прекрасно издание, което наистина е много луксозно. Да, направихме едно издание, което такъв гений като Микеланджело заслужава. Още повече уникалното е, че за него разказва един от големите писатели на 20 век. Ромен Ролан, който беше много издаван преди 30-ти на години. Той е автор на най-обемния роман, писан някога, 10-томния Жан Кристоф, за който получава Нобелова награда, и сега разказва за Микеланджело. Личността на Микеланджело винаги е привличала вниманието. Още повече, че има много любопитни неща около него. Да споменем някой от тях. Да. Той е роден в едно малко селище, Капрези, на 100 км от Флоренция, но се усеща гражданин на Флоренция през целия си живот. Неговия голям шанс е, че Лоренцо Медичи, или Медичи, както се по-голяма в България, правилното е Медичи. Медичи. Лоренцо великолепно забелязва неговия талант, още когато той е дете, и го взима в собственото си семейство. И по този начин Микеланджело получава уникалния шанс да бъде на една маса, да яде, да учи, да бъде възпитаван заедно с децата на Лоренцо. А сред тях има и двама бъдещи папи. Единият от тях е синът на Лоренцо, а другият е неговия племенник. Това са папа Лъв X и Климент VII, които са и бъдещите покровители на Микеланджело. Просто съдбата е изключително благосклонна към Микеланджело, но от друга страна самия той си го извоила, защото е изключително талантлив. На 21 години създава своя шедьовър Пиета. Това е почутата скулптура, която е на входа на базиликата Свети Петър в Ватикана. На 31 години създава Давид, която сме сложили на нашата корица, скулптурата, която е един вид емблема на Флоренция. По-късно той прави фреските в Сикстинската капела. И именно там има много загадки, върху които се спива и Ромен Ролан, но и много съвременни учени изследват. Например, тази почута фреска, която и на корицата, създаването на Адам. Предполагам, че всички са я виждали. Да, как Бог се протяга, а Адам, човекът, не толкова усилено. Да, и му дава и духа. Да. Искрицата, Божията искрица или духът на човека. И изображението на Господ е под формата на разрез на мозъка, на човешкия мозък. Нещо, което тогава аутопсиите са забранени. Нелегални аутопсии е правил Микеланджело в една от църквите Свети Санта Кроче. И той ги е правил с цел да разбере структурата на човешкото тяло, за да може да го изобрази по най-съвършения, най-красивия начин. Неговите скулптури са перфектни. Давид е просто модел за съвършенство. И за всички ли е бил? Луд ли е бил? Не, луд не бих казал. Вярно е, че много гении са били луди. Той е бил просто един самотник. Самотник и изключително отдаден на това, което прави. Той в продължение на години лежи на скелето, когато рисува фреските в Сикстинската капела, легнал, ги рисува на тавана, включително и създаването на Адам. По-късно го канят да създаде Страшния съд, също една от почутите му фрески, която е също там в Сикстинската капела. И там той изобразява и единствения си автопортрет. Той е на отраната кожа на свети Вартоломей, един от католическите светии. И там, върху неговата кожа, Микеланджело изрисува своя портрет. Има много любопитни неща около личността на Микеланджело. Нещо много интересно, което може да кажем, че има в книгата, е специално място, отделено и на любовните вдъхновения на гения. Да. Това е, може би, най-любопитното. Още повече, че любовните взаимоотношения или по-скоро вдъхновенията и за творчество на Микеланджело са и от двата пола. От една страна, това е
двете му големи любови са с Витория Колона, маркиза, която остава вдовица, по-късно става монахиня, но е много силна връзката между Микеланджело и нея. Двамата си посвещават сонети, тя освен всичко друго е и една от емблематичните поетеси на италианския ренесанс. А един от най-големите италиански поети е и Микеланджело, който създава сонети, които са достойни и за перото на Шекспир. Двамата са, може би, едни от големите, най-големите представители на сонета като поетичен жанр. Краят на живота му има ли отделени времена там, редове, които ги разказват? Има още повече, че Микеланджело е един дълголетник. Във време, когато животът е твърде кратък в онази епоха, той умира на 89 години. Споменах любовта му и от собствения му пол. Става дума за връзка на с един младеж. Микеланджело е на 57 години, когато среща Томазо Деи Кавалиери, който е на 22 години тогава. И между двамата се създава много силна връзка, която всъщност си е била най-вече духовна. Той му посвещава стихове, но Томазо е до смъртта на Микеланджело с него. И фактически Томазо е на 22, Микеланджело е на 57 и когато Микеланджело умира, Томазо е на годините на Микеланджело, когато са се финално срещнали. Финално с няколко думи, как може да опишем животът на Микеланджело? Може ли? Как в една епоха на бум на човешкия дух, който е бил тогава по някакъв начин потискан от църквата и се освобождава, чувства се освободен, как се ражда един гений и как успява да създаде шедьоври, които остават за следващите поколения, да им се възхищаваме и просто да се учим на това, кое е красиво, защото сега животът твърде много ценности в нашия живот са размити, разколебани, но красотата е нещо, което е вечно. Благодарим ви много. Животът на Микеланджело, книга на Румен Ролан. Казах го. Най-накрая. Вече. Да, за края на предаването. Много благодарим. Пламен Тотев ни гостува, литературен критик и издател.